трябва да го довършим винаги до край. Така си е. Пак, раз, два. Може да кажеш. Можеш. Дай ми ръката. Едно време беби си замеряли стоматите, дето ще казваме. Стомати. Раз, два, три, усък. Пак, раз, два, три, пак, бебе, дай. Дружко, пащай пете за ръка. Пащай за ръка си стати. Пак, раз, два, три, четири, пак, раз, два, пет, шест, пак, 10, 11,